Стига се гара на дъм и няма и ламба, да? Да. Вече на тия мачове са сигурни сте от тези деда. Трябва да питам пак се снимам, тя това е толкова 16 тя. Може няма кога. Но то до 18 послания, дето го имаме, тъй за неделя обявен. Ако си бие ме, то